Понеже правителството е неадекватно, се налага Народното събрание да подсказва решения. Това направихме с преходните и заключителните разпоредби в Закона за бюджета, където определихме механизъм за компенсации за скъпия ток за бизнеса. И сложихме таван на цената на тока от 250 лева. Има три основни причини за високата инфлация в България. Едната е цената на електроенергията, втората причина е цената на газа и третата причина е цената на горивата. Днес с това предложение подсказваме и по-скоро не подсказваме, а задължаваме Министерски съвет да си свърши работата. Не само нашата парламентарна група, а аз последните дни чух редица експерти, журналисти, дори и други опозиционни партии, които повтарят това, което ние казахме преди един месец. Че в горивата се губи 1 лев. Че ние надплащаме с 1 лев повече, отколкото трябва да плащаме. Че това струва на българските потребители 3 милиарда и половина лева на година. Днес има преди малко пост даже на госпожа Генка Шикерова, която изчислява, че това са 200 милиона евро на година. 200 милиона евро на месец. 200 милиона евро на месец по 12 месеца са 2,4 милиарда евро на година. Тоест сумата, която тя изчислява, е дори по-висока с около 50% от това, което ние смятаме. Но очевидно е, че проблем има. Очевидно е, че правителство не иска да се справи с него или не може да се справи с него. Според мен, не само, че не може, а и не иска. Защото ако погледнем назад във времето, същото това правителство изнудваше Европейската комисия България да купува руски петрол. Така ли беше? Така беше. Изнудваше това правителство Европейската комисия за изключение от европейските санкции за петрола. Какво спечели българския потребител от това? Нищо не спечели българския потребител. Какво спечели някой посредници, дали е Литаско, дали е някой друг, дали е швейцарски сметки, от тия швейцарски сметки отивали в офшорки, това се надявам един ден да излезе наяве. Но е факт, че българският потребител загуби по наши калкулации 3,5 милиарда лева. Някой ги взе. И с това предложение ние задължаваме Министерския съвет, предлагаме Народното събрание всъщност, ако съберем мнозинство, да задължим Министерски съвет да спре тази кражба от горивата. Да възстанови нормалната цена от 2,70 на бензина и на дизела, при положение, че ние купуваме руски петрол, който и миналата година, и зимата, и есента, и пролета, и последните 12 месеца не е променил цената си. Защо, ако руския петрол не е променил цената си, производствените разходи са същите, акциза е същия, ДДС-то е същото, защо горивата нараснаха с повече от 1,20 лв, 1,30 лв за последните 6 месеца само? Какъв е интересът на правителството да защитава Лукойл и да защитава руския петрол? Защо твърдят, че когато купуваме руски газ, финансираме войната в Украина, когато купуваме руски петрол, не финансираме войната в Украина? Или ако парите минават през швейцарски сметки, това не е финансиране на войната в Украина, е финансиране на някой друг. Това предложение нашето ще бъде ликмус, както казват корелацията, за това дали имат материален интерес от левчето в Лукойл или нямат. Ето това се нарича ликмус. За тези, които не знаят какво е ликмус, ето това е ликмус. Чуждия опит, поне този, с който ние се запознахме, е неуспешен. В същото време ние не даваме конкретно решение на Министерски съвет как да бъде постигната целта. А има поне 3-4 пазарни механизма, с които може да се уравновеси пазара. Да се възстанови справедливостта.
и ние сме ги говорили в последния един месец. Може да се наложи мито, например, на руския петрол, да се събират тия 3 милиарда и половина в държавния бюджет и оттам да се връщат на всички потребители, могат да се приложат редица други мерки. Тоест, оставили сме свобода на Министерски съвет да избере начина, по който да постигне желаната цел. Но задължаваме същото време с това решение Министерски съвет да я постигне.